Здравейте, приятели! 2023 е към своя край. Надявам се, че сте имали добри преживявания, хубави емоции през тази година. Пожелавам ви следващата да сте здрави, да не скучаете и в момента, в който ви доскучае, да си спомните, че може да научите нещо ново, за да станете по-добри като хора, по-добри във вашата професия, по-добри във вашето хоби. Тази година в личен план за мен беше доста динамична. Случиха се много преломни неща. Всичко е наред. Благодарен съм за което. В този час бих искал да споделя с вас няколко мои принта и какво е особеното за тях. Това е един вече рамкиран принт от Исландия. Разходка по глетчер. Малко ми е трудно да произнеса името на този глетчер, но за който се интересува, бих го споделил след това. Черното, което се вижда, е вулканичен прах и наистина е много черно. Едно от най-хубавите събития, на които бях свидетел тази година и посетих, това е Picture to Print, семинара на Factor BG и Хани Мюле. Там се запознах с хора, които са легенди в хартията за печат и са измислили покритията на тези хартии, които от това да се ползва художници, след това са ги преобразили, за да могат да се печата върху тях на мастилено струйни принтери. Тези няколко снимки, повечето от тях бяха разпечатани там на различни хартии. Това е отново принт от Исландия на Хани Мюле баритна хартия. Може да се види, че тя е леко гланцирана и също така има голяма динамика на цветопредаването и цветовете се запазват, не попиват, не се размиват и принтът е жесток. Следващото е един принт от Иран, който е на същата баритна хартия. Това е една моя снимка от розовата джамия в Есфахан с една жена съзерцаваща цветните витражи. Следващата снимка е на Уилям Търнър хартия, която е леко по-грапава и дава текстура на снимката. Доста приятно при допир с хартията и е от Амино Доле Керван-Сарай, базара в Кашан. Винаги съм си мислил, че тази снимка изглежда добре само в цвят, но ето и доказателството, че и черно-бяла стои страхотно. Черно-бялата хартия, снимка е разпечатана на баритна хартия с максимално качество с пигментни мастила и човек може да види, че даже в най-тъмните сенки има разработка на детайла и не се е загубило нищо. Хубавата архитектура е добре да се покаже и в черно-бяло, защото там цветовете не пречат да се възприемат формите и сенките. Това е съветът ми към вас. Продължавайте да мечтаете, продължавайте да се развивате, бъдете здрави и до нови срещи през 2024.